Вера, клещавата ми началничка, ме качи в малкия си количка имаше някаква и ме закара на обект, където ме представи на един Иван, някакъв старец, който беше с много лъскави обувки. Каза, че бил шеф в Кремиковци. То беше сигурно на 105 години, но беше шеф на охраната. Главен портиер. И така започна трудовия ми ден в жилищен комплекс Златен век. Архитекта беше някакъв повярвал в Господ, строеше някакъв параклис, строеше на небостъргача си. Сега не мога да се сетя името, но говореше се, че този Цветанов там му бил апартамент в затворения комплекс. Имаше апартаменти, в които може да се качи с колата си. Апартаменти колкото футболно игрище. И във всеки вход си имаше такова къщичка или кабинка, ако щеше, мога да го наречеш и кибрита на кутийка на охраната. Или портиера. Аз бех портиерът от вход Г. Г като гладен, Г като глупав, Г като гламав, защото само в България тарикатите живеят в такива жилища, гламавите са портиери. И Дартака Иван, шефа ми, най-обичаше да прави сутрин, да застане костюмиран и да гледа жените и от време да си изцепва. Ей, гледай каква пичка минава. Вече сигурно умрял ден, но няма значение. Какво правеше портиера? До 9 часа изпраща живущите и след това засядаш и почваш да дремеш. Към 12 ти се доспива. Ако не заспиш, обикновено заспиваш, ходиш да обикаляш. Оказа се, че през някакъв заден вход в затворения жилищен комплекс Златен век, може и Тенекиен да му кажем, имаше градинка. И портиера от вход Г, т.е. аз, един ден отидах в тази градинка, която се оказа много живописна, добре поддържана. Живущите плащаха по 650 лева, значи сега е 300 и нещо евро да с фонтанчета, с езерце. И така, портиера започва да седи вместо в кабината, градинката. И един ден беше ме напекло слънцето. Полегнахме, задрямахме и по едно време сънувам, а то не било сън. Вера, клещавата ми шефка, седи над мене и вика: какво правиш тук? Ами, сънувам в градината на богатите. Да, така беше. Уволниха ме.